Сега сме направили нашия бизнес менеджер, наели сме това пространство Facebook, което ще използваме за нашия бизнес. Създали сме първата сграда, Meta Business акаунт или портфолио, йога и баланс и искаме да направим първия рекламен акаунт. Ще го наречем реклами радост. За да направим този рекламен акаунт, идваме при основните настройки в нашия бизнес менеджер, в бизнес акаунта ни, основния ни бизнес акаунт, йога и баланс. Тоест, тук сме на първия етаж на тази бизнес сграда. И тук виждаме, че сме в основния бизнес акаунт йога и баланс и отиваме на рекламни акаунти. От тук добавяме рекламен акаунт, Add Accounts. И попадаме тук, където се вижда, че йога и баланс, нашия основен бизнес профил, бизнес портфолио или акаунт, няма никакви добавени рекламни акаунти все още и от този бутон добави имаме възможност да създадем нов рекламен акаунт, което е плюсчето най-отдолу, да поискаме достъп до съществуващ рекламен акаунт, ако искаме да ползваме рекламния акаунт на друг човек, който вече го е създал и може да ни даде достъп. По този начин и ние може да дадем достъп на някой друг да управлява нашия рекламен акаунт или да добавим друг съществуващ рекламен акаунт, но ние искаме да създадем нов от плюсчето. Така че го натискаме и попадаме тук, където трябва да добавим име на рекламния ни акаунт. Ние уточнихме, че нашия първи етаж, нашия първи рекламен акаунт се казва Реклами радост. Така че тук, като име на първия рекламен акаунт, изписвам Реклами радост. В полето отдолу трябва да изберем часова зона. Тук трябва да сме доста внимателни, защото нямаме право да поправяме, след като веднъж настроим часовата зона. Ако сме в България, е хубаво тук да потърсим София. Ето тук София. Защото когато пускаме реклами, ние настройваме, насрочваме от колко часа да започнат те да бъдат активни. Често се пускат няколко минути след полунощ, например, за да обхванат целия ден, целия следващ ден. И ако тук не е добре настроено часовото време, трудно ще се ориентираме спрямо българското часово време, в колко точно ще тръгнат рекламите. Ако примерно сме посочили време в Щатите тук или някакво друго, ще тръгне след полунощ по тамошното часово време. Затова избираме София и отдолу, където е валутата, в която ще ни таксува, имаме за България няма български лев, така че избираме между долари и евро, каквото преценим. И продължаваме напред. Тук посочваме дали този рекламен акаунт ще бъде за нашия бизнес, йога и баланс или го създаваме за наш клиент, ако сме рекламна агенция, например. Но ние в случая го създаваме за наш бизнес. Затова натискаме първото поле Мой бизнес и продължаваме напред. Тук има една особеност. Въпреки, че ние сме създали бизнес менеджера си от личния си профил и създаваме този рекламен акаунт чрез личния ни профил, в случая Радост Тихова, ние все пак трябва да посочим на Фейсбук, че Радост Тихова ще има право на достъп до този първи етаж. Тоест може да си представим, че роботите на Фейсбук са навсякъде в
в нашето лично пространство тук, както и в бизнес пространството, което сме наели, и постоянно следят всичко. Ако искаме да влезем в основния си профил, в бизнес профила си също, ние посочваме, че сме наели това пространство и Фейсбук трябва да пуска само нас, само човека, който с личния си профил влиза тук. Постепенно може да добавим и други хора, както да имат право да влизат в бизнес менеджера ни, така и да имат достъп до сградите в него, до рекламните ни акаунти. Това ние решаваме и може да поканим и допълнително да има хора, които да имат достъп. В отделно видео ще уточня как става това. Но за сега казваме на Фейсбук: аз съм Радост Тихова, аз създадох това бизнес пространство, наех го и искам да пускаш само мен в рекламния ми акаунт реклами Радост. Затова тук посочваме, че даваме на Радост Тихова достъп до рекламния акаунт Радост Тихова и отбелязваме, че даваме и пълни права тук, пълен контрол. Да пуска реклами и да наблюдава, да има отчетите за всичко и да движи цялата дейност. И продължаваме напред. Сега вече акаунтът е създаден и продължаваме към добавяне на метод за разплащане. Тук отново потвърждаваме каква ще е валутата, в която ще плащаме и каква е локацията ни и часовата зона, защото тази информация и за валутата, и за локацията ни и часовата зона няма да може да поправим по-късно. Така че отново проверяваме и продължаваме напред към въвеждане на данните за банковата ни карта. Тук избираме дали ще плащаме с карта или с PayPal и продължаваме напред. На това място се добавят данните за фирмената ни сметка, картата, номер, дата на валидност. И аз сега няма да въвеждам тези данни. Всеки може да си ги въведе, като се има предвид, че картата е хубаво да е захранена с някакви средства, защото от Фейсбук изтеглят $1 или 2, за да проверят наистина има ли наличност по тази карта и после ще ви ги върнат обратно. Но ако няма наличност, особено когато акаунтът е нов, това е изключително лош сигнал и може дори да блокират акаунта и да не позволят никакво рекламиране през него. Изключително важно е Фейсбук да вижда, че сме коректни с плащанията и е много важно постоянно да имаме необходимите пари в картата си, когато имаме да се разплащаме с Фейсбук и предстои да изтеглят от картата ни средства, защото ако там няма такива, това е изключително лош сигнал. Все пак за Фейсбук е най-важно да си получават парите, така че сега няма да въвеждам тези данни и рекламният ни акаунт вече е готов. Тук виждаме рекламния ни акаунт Реклами Радост, който си има и собствен номер. Виждаме и че хората, които имат право на достъп и да управляват този рекламен акаунт, това е нашия личен профил Радост Тихова. Както дадохме права, когато се изискваше да посочим кой има право на достъп до този рекламен акаунт.
Този рекламен акаунт се вижда тук от бизнес акаунта ни Йога и баланс, като дойдем на акаунти, рекламни акаунти. Тук се появяват всички рекламни акаунти, които имаме. За сега сме създали един. От тук добавяме от Add, добавяме и други рекламни акаунти, т.е. следващи етажи, но на този етап виждаме, че нямаме право. Тук на Създай нов рекламен акаунт е неактивна връзката, защото нашия профил е твърде нов. Едва когато започнем да пускаме реклами и Фейсбук вижда, че плащаме редовно и сме коректни, тогава ще видим, че тук вече се е появила възможност да добавим и следващ рекламен акаунт. При мен тази възможност за следващ рекламен акаунт се появи след като пуснах 2 рекламни кампании за по 3-4 дена. И Фейсбук си изтегли парите, които дължах за тези рекламни кампании.